Здравейте, приятели! Жалги ли срещу Галата Сарай? Втори квалификационен кръг на Шампионската лига започва да се включват много популярни отбори, сред които разбира се и турския Грант. На старта на квалификациите Жалгирис се отстрани северно-македонския Струга, докато Галата Сарай сега се включва в турнира. Под ръководството на треньора Окан Борук, Галата Сарай може би ще опита да повъзвърне европейската слава и блясък, които имаше преди съвсем близкото минало, преди десетина години, да кажем, защото Галата Сарай направи и продължава да прави никак не лоша селекция. Зеха Уилфрид Заха, Седрик Бакамбу, Анхелиньо от Лайпциг, все познати имена и надявам се, които да им помогнат. Тук играе на 2,5 гола, защото смятам, че и двата отбора е твърде вероятно да отбележат попадения, като клоня повечето попадения да са на страната на гостите, но все пак овър. Хик Хелзинки срещу Молде, още един двубой от квалификациите в Шампионската лига. Според мен наглед равностоен сблъсък, макар че мнозина от вас ще кажат, че Молде е много по-силният отбор. А това на хартия вероятно е така. Молде стана шампион на Норвегия през миналия сезон, но с оглед това, което прави в момента в първенството на Норвегия, не ми харесват чак кой знае колко. Да, в последните мачове записаха 4 победи и един хикс в Норвегия. Успяха да понаваксат колебливото си изоставане, но са трети на 12 точки от лидера Бодø/Glimt и титлата според мен изглежда мираж. Хик вече имаше едно препятствие в Шампионската лига, отстрани Ларне след 1 на 0 и 2 на 2. Тук играе Хикс 2 и под 3,5 гола, въпреки всички казани неща за Молде. Все пак смятам, че отбора от Норвегия е по-стилен и няма да допусне поражение в гостуването си. Още един матч от квалификациите на Шампионската лига между Сервет и Генк. Швейцарския Сервет срещу белгийския Генк. И двете страни пращат по два участника в този турнир, чието шампиони се включват в последваща фаза, докато тези два отбора всъщност завършили на второто място в съответните в Швейцария и в Белгия, стартират сега от втори квалификационен кръг. Според мен домакините са една идея по-добрия отбор, затова ще изключат двойката 1 хикс и под 3,5 гола. Това ми дава шанс на този пазар на много висок коефициент. Намерих го на 2,18, със сигурност дали ще бъде 2,16 или 2,20, в зависимост от това къде играете. Смятам, че швейцарския Сервет поне тук за своето първо домакинство няма да допусне поражение. Поредният матч от квалификациите на Шампионската лига. С удоволствие прогнозирам тези двубои, защото отборите са много познати и силни отбори. Динамо Загреб срещу Астана, матч от втория квалификационен кръг. Динамо спечели суперкупата на Хърватия срещу Хайдук. След това обаче в матч от първия кръг на първенството загуби отново от Хайдук, от този същия отбор Хайдук. Надявам се Динамо Загреб да си вземе поуки и да се представи добре срещу Астана. Астана е в ритъм, тъй като първенството на Казахстан е по обратната система пролет есен. Намира се на второ място на 3 точки зад лидера Орда Баси. Астана стартира трудно участието си в Шампионска лига, отстрани Динамо от Билиси. Според мен Динамо е по-силният отбор, но аз се колебая да ви предложа единица, която може и да не излезе, честно казано, защото пък Астана е корав и опитен отбор в Европа. Затова от 2,5 гола ми се струва много приемливо. Правите колонки в последните няколко дни са ми сила, защото и в събота и в неделя излязоха две поредни прави колонки с много добри коефициенти. Този месец наистина завиден на успеваемост показвам, така че ако не ме следвате още, вижте моя профил в Bookmaker рейтинги, в Facebook групата ни, също публикуваме прогнозите, така че едва ли обаче има някой, който да не ни следи, особено в TikTok, където знам, че сте много активни. Към правата полонка, Днипро 1 срещу Панатинайкос, гол-гол тук, двубой ще си играе словашкия град Кошице, знаете, заради ситуацията в Украина. Сервет Генк, 1 хикс и под 3,5 гола, тук повтарям прогнозата си от сингъл, дано не ме подведат и двата отбора. И Брейда Блик срещу ФК Копенхаген, над 2,5 гола. Брейда Блик вече отстрани два отбора, след това отстрани Шамрок Роувърс, тъй като стартира от предквалификации. Според мен тук ще имаме овър. До нови срещи!